Днес отбелязваме Световния ден срещу детския труд. С една трета по-малко са поисканите разрешения за работа на непълнолетни у нас за 5 месеца на 2020 година. Наемането им без разрешение от инспекцията по труда е престъпление. Детският труд до 16 години е забранен, тъй като това е конституционно определената възраст за задължително образование у нас. Разрешения за лица под 16 години се издават само по изключение, най-вече за участие на талантливи деца в театрални и музикални състави, в кинопродукции и други. При ръст на безработицата, исканията за наемане на непълнолетни лица са намалели, съобщават от инспекцията по труда. От началото на годината са издадени около 540 разрешения за лица до 18 години. За сравнение със същия период на миналата година, разрешенията са били съответно над 1500. А през 2019 година бе постигнат рекорд с 9400 броя дадени разрешения. Непълнолетни се наемат основно в ресторантьорството, хотелиерството и търговията.